И вие сте със специалното издание на борсовата информация по AgroTV. Във втората част от нашия борсов обзор ще разгледаме развитието на цените след началото на руската агресия срещу Украина в края на февруари. Всички помним как тогава борсите изпаднаха в паника и цените само за ден буквално хвръкнаха до рекордни нива. Тенденцията се запази в началото на март, когато един тона европейска пшеница вече струваше над 351 евро, а американската се продаваше за повече от 10 долара за бушел. Царевицата се продаваше за 340 евро, респективно 7,40 долара, докато маслодайните се търгуваха за 825 евро за рапицата и повече от 17 долара за соята. Още тогава се заговори и за проблемите с износа на украинското зърно, тъй като черноморските пристанища на страната бяха сред първите цели на руското нападение. Първите признаци на успокоение на пазара дойдоха в средата на март, когато цените достигнаха своя пик и тръгнаха надолу. В Чикаго бушел пшеница струваше 10 долара и 90 цента, а царевицата се продаваше за 7,28. Цената на соята беше паднала до 16,90. В Париж, заради географската близост с Украина, това развитие беше по-бавно. Там хлебното зърно продължи да поскъпва и на 15 март струваше 379 евро, а царевицата 346. За тон рапицата пък се плащаше почти 900 евро. Напрежението обаче се усили, когато Русия превзе украинските пристанища и блокира износа. Така през април европейските контракти вече бяха 400 евро за пшеницата, 1004 евро за рапицата и 333 евро за царевицата, която за малко се откъсна от общия тренд. В САЩ пък хлебното зърно струваше 11 долара и 20 цента, царевицата 813 цента, а соята 17 долара и 15 цента. Месец по-късно единствено рапицата беше поевтиняла до 870 евро, докато останалите контракти продължиха възходящата си линия. Към проблема с войната се добави и спирането на индийския износ на пшеница, което изхвърли парижката котировка до 416 евро, а американската до 11,67 долара. За разлика от рапицата, соята тогава поскъпна до 17,23 долара за бушел. Горе-долу същите нива се запазиха и през юни, но през юли, когато преговорите за Черноморския коридор бяха вече в заключителната си фаза, цените тръгнаха надолу. В средата на месеца пшеницата в френската столица беше поевтиняла до 344, а царевицата до 321 евро, докато рапицата се продаваше за 668. Отвъд океана хлебното зърно струваше малко под 8 долара, царевицата 7,40, а соята 15,88. С влизането в сила на споразумението за морски износ на зърно от Украина, ситуацията се поуспокои. С по-голям капацитет работиха вече и сухоземните коридори на солидарност към Полша, Украина и Балтийските държави. За парижката борса това обаче не донесе големи промени в цените на пшеницата и рапицата, докато царевицата поскъпна до 352 евро. В същото време експертите в САЩ коригираха нагоре очакванията си за реколтата от хлебно зърно и така цената му падна до 807 цента за бушел. Надолу тръгна и царевицата, чиято цена падна до 6,16, докато соята се продаваше за 16,37 долара. В третата част на този обзор ще обобщим ценовото развитие между август и края на декември. Това беше борсовата информация по AgroTV. Останете с програмата ни!